О, браво! Ана, браво, бе! Almost. Греда. Браво! 4 ли на низа? 4, да? От 6. Опа, става по-трудно сега. Става по-трудно. 4, нали? О! Колко вкара, бе? 5 от 7, нали? 5 от 7. Айде. Давай. Това броима ли го? Става ли? 6 от 8. Айде още 2. Ако караш ги. Айде. И за малко. If you do 7, you are good. Давай. Вкара ли го, бе? 7 гола. Ай, 5. Айде. Я виж. На кой му предлагаш? На Челси или на Арсенал ли? Вземи на Челси. Той вече има Ливърпул. Добре, кой избираш? Челси или Арсенал? Кой избираш? О, ай тут синьо, айде. Аз обичам синьо. Супер. Айде. Лека.